На 29 юли се навършват 1000 години от битката при Беласица, след която византийският император Василий II ослепява над 14 000 български военнопленници. На всички тези славни български войни и на героичното минало на България е посветен и нашият рецитал „България древна и славна“. Поклонници на чужди етикети, на чужди гербове и имена, винете ни! Винете ни! Винете, макар да нямаме вина. За обичта към българското знаме, към българския слънчев чернозем. Родили сме се българи и няма рождената си кръв да отречем. Българио, на живи и на мъртви, Българио с безброй баташки църкви, с гробища и паметници свети, с този жертвен въздух, който свети над тебе като вечен огън. Аз искам да те забера в стих. Дали ще мога? Яростно вълните в брега се блъскат, бурен вятър свири в ушите ми дръско. На морския бряг съм изправена, гневна и безпаметна. Взор не виждаш, съм отправила далеч към миналото на България. Историо, към тебе се обръщам. Ти съдница си най-могъща. Отдавна там, в далечна Панагория, децата свои хан по брат събрал, разказал поучителна история, да бъдат те единни завещал. Но тръгнали в посоки най-различни, на запад, юг и изток те поели, сражавали се в битки героични, за ръка бащина да спазят, не успели. Аспарух, най-малкият от тях, преминал Дунава. Славяните открил. Сумели преговори, дързост, борбен бух, при Онгала Ромей покорил. Създал България, развял опашка конска, народът вярвал и в Тангра, и в Перун. Размахал силно той десница ханска, сплотил се здраво степски устрем слова кум. Велик и пълководец славен, могъщ владетел Аспарух, на тебе, хане, няма равен, сърце на българския дух. На историята тежките врати отвори и поведи своя скъп народ, напуснал милата си Панагория и тръгнал към живот или безсмъртен гроб. Непосилни мъки и страдания, години път и все пак спря, за да останеш в старите предания с народ, чиято слава не умря. 100-хиляден черен табун иде през Дунав и цвили и развява невиждани гриви на коне и на вдигнати пръти. 100-хиляден черен табун, мургав мъж с дълбоки очи, с могъщи ръце като корени, яхнал белият кон като бог, вдигнал длан на челото си ниско, вперил поглед напред. Да бъде България! Тези думи бяха началото. Тангра, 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 векове от слава, убити в мрак, обрасли с плесен старинни сказания и колона, изписана от Омуртаг. Човек и добре да живее, умира, и друг се ражда. Нека родения последен, като гледа това, да си спомня за този, който го е направил. Мъдри думи, строители древен. Днес аз пред твоята колона стоя и усещам духа на онези, опашки развелите и ръката простряна на древната наша земя. Свет Аспарух, хан
начало. Арабите със сила победил. Търговски договор изключил той умело и Мадърския конник построил. А Крум велики Никифор пресрещна, при прохода Върбишки обградил. Средец той съпротива мощна срещнал, градът след страшна битка приобщил. А ханът Омуртаг бил пръв строител, предал наследството на своите синове. Борис в Исус Христос видял Спасител, с кръв сломил болярски родове. Наум и Сава, Климент, Ангелари, те носили в сърце с азбуката на Кирил и Методий, достигнали до всеки град, селце. Борис оттеглил се в манастир достойно. На трона той расате възкачил, но князът с вярата държал се непристойно. Баща му го наказал, ослепил. Повикал Симеон да се завърне. От школа Магнаурска за духовни. Начетен бил, умът си да разгърне, стратег добър да бъде и книжовник. Започнал век, културен и духовен, строеж на църкви, крепости и градове. Прогрес достигнал от славен и върховен, надвивали си всички врагове. На чуждина безстаната устояла, воювал Симеон тъй величав, на 3 морета градица стояла, държавата със столица пресла. При Петър богомилството в страната било отречено, преследвано дори. Наследниците водили борбата, да спрат те враговете не могли. Давид, Арон, Мойсей и Самуила били безстрашни братя и с мечти. Византия войската победила и в плен ги пратила в своите земи. Черна нишка от юг се проточила, безкрайна и тъжна, жива змия. Пълзи към България ранена и съскаща. Те, Българио, са твоите безоки чеда. От Коли мене Глинев, болка Клюнев пила. Сънувам все беласица. От юг вървят войниците на Самуила, безоки, дрипави, един след друг. Като видения прииждат боси. На всеки 100 един с едно око. И всеки като мъка тежка носи на гръб торба завързана с лико. Клатушкат се, протягат празни шепи. Към залеза отиват мълчешком. Горчиво взират се, макар и слепи. За миг поне да зърнат своя дом. Тъжат за къщи и за ниви, за върхове покрити с летен сняг. Вълшебник, ако бях зеници живи под клетките им, бих запалил пак. На орбитите тъмни и дълбоки бих дал живот, бих дал небесен зрак. Но като сенки черни и безкрили прииждат върволиците от юг. О, как си ги посрещал, Самуиле! О, как си стегнал тази нощ без звук! Стани, не ги оставай, Самуиле! Сам поведи ги в тъжния им път, че своята родна стряха не открили. В историята те до днес вървят. Вървят войниците на Самуила, мълчаливо влачат своята скръб. Вървят с очи невиждащи да търсят свиден дом и свиден роден кът. Вървят, газиха опрулената шум, спъваха се в камъни край струма, взираха се в птица подранила слепите бойци на Самуила. През долища, ниви и поляни, люшкаха се те като пияни. Бавно, длан в длан и стъпка в стъпка, с болка пареща, с пресъхнала глътка. Кървавите бездни на очите гасниха пожари страховити и превръщаха се в ями тъмни, от които няма да разсъмне.
царят блед изправи се пред друма, вдигна длан към Божията стряха, свлече се и дума не продума. Слепите бойци не го видяха. Те вървяха яко уловени към дома, към къщите рождени, към гласа на лястовичка мила, под беласица пирини рила. Там, където плахи и злочести, чакаха ги техните невести, за да срещнат своите стопани, с благ мехлем да вържат люти рани и сред писък на дълбоки нощи да им раждат яснооки рожби. Вървят и 10 века дирят своята родна стряха. 10 века с теб, България, вървят. И взели твърдостта им в следващите дълги робски века българите тиранията търпят. Не вярвам, че ти си била покорена. От заветния проглас на хан Аспарух непокорна оставаш ти, майко рождена, и безсмъртен е твоя прабългарски дух. Не съм ти никога избирал на земята. Родих се просто в теб на юнски ден въздоя. Аз те обичам, не защото си богата, а само за това, че съм безсилен да забравя за ослепените бойци на Самуила. Да дири, който ще в теб сполука бърза, и почести, и власт със страст една и съща. Страданието мен по-силно с теб бе свързва и нашата любов в една съдба превръща. Ти си тук, при всички мъртви и живи. Ти си тук, сред тези гори и бръзди. Ти си в белите преспи, в зелените ниви и в златните искри на своите звезди. И какво, че бушуваха варварски клади? И какво, че те ръпаха кучета зли? Ти цъфтиш с рози, гърмиш с водопади и летиш на крилете на горди орли. Ти си тука, в сърцето ми, в моята памет, и завинаги в моята песен си ти. И където да бъда трицветния пламък, като ярка зорница над мене трепти. И където да бродя по тази планета, от каквито вихрушки да бъда люлян, аз съм робкава буца от твоите полета и скала от хайдушкия древен Балкан. И не мога без тебе, не мога без тебе и в железният грохот на твоите дни. Искам само до края да ти бъда потребен, а след края преживите пак ме върни. Родино моя, осъзната и осмислена, и като изгрев мой, и като залез. Родино моя, пролетно разлистена, аз в тебе пея, благославям. Бъди, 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 завинаги България бъди. бъди една пътека в планината, но винаги България бъди. Бъди едно сърце в далечината, но винаги България бъди. Бъди една светкавица, осветила пътя на моята земя, към мен, към теб, към нас. Бъди една зорница, огряла пътя към мен, към теб, към нас. Бъди един планински връх, от който се вижда пътя към мен, към теб, към нас. Едно дръвче на тебе ще поникне, и той дръвче ще бъдеш ти. Ще ритне в тъмното една светулка, и в нейните искри ще светиш ти. На склона някой ще завържи люлка, и в тая люлка ще си ти. бъди, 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 завинаги България бъди. бъди земя на пролети, земя на слава, Земя на изгреви, земя на полети, земя на път, земя на непокой, земя една вселена, земя
рождена, за която всеки да може да каже като в клетва: тази земя е моята земя. Бъди, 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 завинаги България бъди! Браво! Чести почитания на група Загорски полъх. Една страхотна компилация от стихове на български поети, пресъздадена по невероятен начин.